Здравейте, днес ще си говорим за Лига. И ще говорим за страшения буклук, който Риот направиха. А именно Илаой. Да започнем с историята на сепията. Илаой било едно малко момиче, което отраснало в Кремиковци по време на Втората световна. Тя била на 13, щом родителите й подарили глобус, от който излизат ненормални пипала, които стопяват вашата кръв като чернокож в Аушвиц. След завършването си в ромското гето тя се отдала на пипалобиенето. На 32 тя се оженила за Риот и от тогава всеки пачи бъффат. Сега и атаките на Илаой. Пасива и се казва пипала на всеки сантиметър. С тази атака Илаой слага пипало, а ако удариш герой от другия отбор с всичката си наглост, би удря по корема и би изважда червата. Първата атака на Илаой се казва труша каски, с нея тя вади пипало от глобуса и ви труши каските. Втората атака се казва нокаут в стил кобрата. Тази атака ви удря по кратуната и всички пипала се стоварват върху теб. Третата атака се казва змия в стил Илаой. Тя пуска змия от зоопарка и ви тегли до шата точно като бившата. Последната атака се казва подкотрошачката. Тя удря с глобуса в земята и излизат 100 пипала, които ви удрят докато не ви излязат червата. Това беше за Илаой.